Скъпи колеги, пред вас старши треньор на Локомотив Пловдив Бруно Акрапович. Господин Акрапович, честита победа. Коментар ви за първия плейоф между двата отбора. Мерси. Коментар за меч. Много лоша приема за нас. Сплет несъкътних и неспретних околности. Добре изморено. Противник е нашъл от патата до наши 16 метъра. И имали сме два пата шанса да решим тази ситуация. И после фланки на друго стативо, един играч остава сам, защо нисме били в реду в той първо и друго минуто. Не знаем, мора да видим още на видео. Али много добър отговор после това. От моя момчета всички си дали всичко от себе. Дали квалитетен футбол, крилили сме доста више шанси от противника. Първо по време беше игра горе-доле егал, 50-50, али положение беше на наша страна. И може да кажем още при гол първо половина. От второ половина сме доминирали и игром, и агресивностью, а по-вото на кондицийском плану били сме доста бъде. Благодаря ви. Да. Взехте два гола аванс, все пак допуснахте гол на собствен терен. Какви са шансовете за реванш и какви са очакванията като цяло от матча? Реванш е 50-50, има още едно първо време да се игра в София и няма да се опустим, няма да нам завара очи тази резултат. Резултат е позитивен, али веома опасен. Други въпроси, колега? Господин Крапович, отново имаше спорно съдийство, като че ли стана традиция срещу пловдивските отбори да има такова, срещу Локомотив, Ботев. Някакъв коментар имате ли? Трошим се толкова на тази работа и казал съм, не искам више да се трошим на то. Мога да го акцептирам така кака е и доволен нисам, али ситуация е така, аз не мога да я мина. Други въпроси, колега? Успех! Мерси!